Добър вечер, уважаеми дами и господа. Good evening, ladies and gentlemen, distinguished guests. You are very, very warm welcome in Sofia, in the official premises of the Bulgarian Presidency of the Council. But as John said, we are really proud of our Cyrillic alphabet and the Bulgarian language, which is the official language of the EU. And within the Bulgarian Presidency of the Council, we decided to speak only in Bulgarian language, so to promote the language, so for you to be able to hear and to listen to our beautiful language, of which we are really proud. And this is a great opportunity for us to translate in Bulgaria all this important legislation. So I will switch to Bulgarian for my speech, and there is a translation available for all of you, and once again, all welcome, and I switch to Bulgarian. Още веднъж добре дошли. Преди да започна с представянето на приоритетите на България за председателството на Съвета на Европейския съюз, председателство, което поехме буквално преди броени дни, от първия ден на новата година, искам да ви пожелая успешна 2018 година. Видяхме, че тя ще бъде изпълнена с много предизвикателства в световен аспект. Много предизвикателства стоят пред нас и тук в Европа, а в първите 6 месеца България ще бъде столицата на Европа. И това е залата, в която се надяваме да успеем да вземем важни решения за това каква Европа искаме, какво е бъдещето на Европа, което стои пред нас. Най-големия капитал, който вярваме, че имаме и за който сме призовани да вземем тези важни и може би нелесни решения, но това са младите хора, като капитал, върху който искаме да инвестираме. За да нагледим нашите приоритети, върху които после ще имаме възможност да дебатираме, ще помоля колегите, ние ви посрещнахме с видеото на българското председателство, което представяше България. Сега да пуснем видеото с основните приоритети на председателството, за да можем да го наследим, след което ще допълним с няколко думи. Да ви моля да пуснем видеото.
благодаря много. Още веднъж започвам с посланието на българското председателство, послание, което ние отправяме не само за 6 месеца, в които България кое председателството на Съвета на Европейския съюз. Вярваме, че това послание е валидно за Европа, валидно за държавите, а то е съединението прави силата, което на английски ние превеждаме United we stand strong. Защото вярваме, че Европа повече от всякога се нуждае от повече стабилност и повече единство във всичко това, което предстои пред нас, решенията, които трябва да вземем за живота на тези 500 милиона европейски граждани. Мисля, че след решението на Обединеното кралство за излизането от Европейския съюз си дадохме сметка какво е Европа, какво е Европейския съюз, какво ни е дал Европейския съюз. И за това ние виждаме покачване в показателите и в доверието, в желанието за това Европейския съюз да бъде стабилен, да бъде двигател, общия пазар да функционира и да работи, нещо към което се стремим и ние. Идентифицирайки 4 приоритета на българското председателство, вие ги чухте, за това съвсем накратко. Първия е именно дебата за бъдещето на Европа и каква е Европа искана след 2020 година, Европа, за която това решение трябва да стои пред нас в следващите месеци. Втория приоритет, това е сигурност и стабилност за това, защото на Европа повече от всякога се нуждаем от сигурност и стабилност. Това е валидно за света, разбира се. В сферата и на технологиите, в които живеем, хибридните атаки са един важен елемент от сигурността и стабилността, за която говорим. А тук вътре в рамките на Европейския съюз говорим за решаване на проблема с женския поток, решаване на проблема с това по какъв начин интегрираме тези и помагаме на тези, които бягат от война и се нуждаят от помощ. И много внимателно в същия момент се отнасяме към тези, които се възползват от този процес, икономическите имигранти, към които трябва да имаме един по-различен подход, най-важното да опазим спокойствието и мира в Европа. Третият приоритет, и това е приоритетът, с който искаме България да бъде запомнена. Всяко председателство се поставя една специална цел, Bulgarian touch, това с което искаме България да бъде запомнена. Ние вярваме, че България може да бъде балканско председателство, защото Балканите, държавите от Западните Балкани, които не са членове на Европейския съюз, но те са географска част от Европа, са важни и за това Европа, европейския проект да бъде завършен. Ситуацията там не е лесна, влиянието е различно. Хората живеят в една бъркана ситуация, демотивирани от последните години. Вярваме, че те трябва да получат нашата европейска перспектива, подкрепа, най-вече чрез свързването на економиката, на младите хора, дигиталната свързаност, транспортната свързаност, за да бъдат не само географски, но да бъдат части и икономически от Европа. Това ще създаде предпоставки за по-добро икономическо развитие в този контекст. И четвъртият приоритет е една изключително важна тема. Темата за дигитализацията, дигиталният дневен ред, единният цифров пазар, дигиталните умения, защото това са уменията на бъдещето, но умения, без които не можем. Вече всички сме, както го казваме, не на български, digital by default. Светът се променя, технологиите се променят, трябва да бъдем актуални на тези тенденции, започвайки от образователните системи, от ранното образование на децата, преминавайки през висшето образование, през продължаващото образование, адаптирането на системите, на бизнеса. Статистиките показват, че над 3 милиона работни места ще бъдат заменени с коренно различни такива, именно в резултат от технологията, но ние имаме цял проблем и аз няма да изместям темата и фокуса. Ние сме много благодарни за това, че именно една успешна българка е комисар отговорен в Европея за дигиталния дневен ред. Една много важна хоризонтална тема, така че по-късно съм сигурна, че ще бъде много интересен следващия панел. Но в този процес за нас е важно усилията по време на председателството за това единният цифров пазар да функционира, да функционират и да направим различни системите, образователните ни системи да бъдат адаптирани към нуждите на бизнеса и иновациите. И всичко това, разбира се, за необходимото законодателство, защитаващо интересите и на тези, които предоставят услуги, но интересите на тези, които се позовават защитата на личните данни,
защитата на и осигуряването на свободния поток на данни и информация. Всичко това сега една и казвам при малка част от общите теми, които стоят пред нас. Затова вярваме, че в резултат на тези усилия ние ще можем да работим за единна, дигитална, стабилна и сигурна Европа. Нещо, към което вярвам, че всички ние можем и трябва да се стремим. И понеже съм в България, понеже съм своеобразен домакин в сградата на и в основната зала на българското председателство, накрая ще се възползвам да кажа няколко интересни факти. Надявам се интересни, може би за една част от вас неизвестни факти за България, с които се надявам да може да се запознаете колко е съм днес и в дните на вашето посещение. България е известна, неизвестна, не толкова известна на света и в Европа с няколко интересни неща. Започвам с това, че България е втора в света по богатство на минерални извори. След Исландия ние вземаме второ място в света в разнообразието и богатството на минерални извори. Имаме над 200 вида минерална вода, която има различно съдържание, различно качество. За питейни нужди, за сферите, включително на здравеопазването, как може да използваме. Друг важен и интересен факт е, че България е трета в Европа по своите исторически артефакти. След Италия и Гърция, България е на трето място по своето богато историческо, културно историческо наследство. Също един факт, с който се гордеем и факт, който не сме може би направили достатъчно да известен, но се работим в посока да това да бъде представено по един модерен, атрактивен начин, също с който се гордеем. Успяхме и постигнахме една много важна тенденция и това е, че България е взе първото място като износител на Лавандула, нещо, за което се така сериозна конкуренция с Франция бяха, но вече са на първо място в износ производство на Лавандула продукти и Лавандула масло. И не на последно място, вярвам и се надявам важно за дамите в тази зала българското розово масло, с което сме известни по цял свят. Всеки един френски парфюм, и не само френски, но всеки един френски парфюм съдържа в себе си по капка българското розово масло, с което се гордеем. Така че това също не винаги е известен факт. И все пак да изпълним на нашия форум няколко важни икономически показатели за България. България се развива и стои много добре икономически в своята икономическа стабилност. Данните говорят за това. Имаме растеж от почти 4% и сме на четвърто място в Европа по икономически растеж. С 0% дефицит за последната година, с, ви казваме, строга фискална финансова политика, която правителството провежда. Външният дълг на страната ни е 26%, с тенденция за намаляване. В момента сме на трето място в Европа по своя дълг, а в следващите години той дори ще намалее значително. Инфлацията 1,3% и по 6% безработица, нещо, което погледнем на ЕСО доста по-средните нива от всички държави в Европа. И завършвам с сектора, който вярваме, че е сектора на скрития за момента или недостатъчно познатия потенциал на България, това е сектора. Вярваме, че България може да се развие като един IT хъб на Европа, един Silicon Valley на Европа, защото имаме всички предпоставки и потенциал за това. Малко по-късно ще имате възможност да чуете повече защо. Но няколко също важни числа за сектора, IT сектора в България. За 2016 година имаме 600% растеж в този сектор, 1,2 милиарда евро всъщност е растеж в сектора, което представлява и ще надяваме се да достигне почти 5% от брутния вътрешен продукт в следващите години. Това, което също много се гордеем в България, това е процента дами, които жени, които работят в този сектор, над 31% от работещите в IT сектора са жени. И тук сме отново начални позиции в Европа и то на високи първенски позиции в включително. Но това е и сектора, който за последните 10 години в България има ръст на над 300% нови работни места, създадени в сектора. Това е и причината, това е и нашата увереност, че можем да бъдем една привлекателна дестинация, не само аутсорсинг дестинация, а и айски дестинация, която да бъдем един своеобразен IT хъб на Европа. С това завършвам. Благодаря ви още веднъж.
и се надявам да ви успешно подготвам. Благодаря за вниманието.